Искам да ви покажа великолепния Наско Сираков. Спомняте си какъв гол заби с глава на Аржентина 94-та година. Но вижте на тази маса, той късмет да си сервитьор на тази маса. Аз веднага дори тази работа си оставям само за да им взема поръчката. Вижте какви легенди. Наско Сираков, великолепната му съпруга Илияна Раева, Лили Иванова, Тити Папазов и видният левскар Евгений Кръстев. Те си имали среща, на която да обсъдят бъдещето на любимия им син отбор. Тити Папазов в типично негов стил реши да подари спечелен купа на България по баскетбол, която тежи 14 кг на милата Лили Иванова, която най-вероятно имала нужда от помощ, за да я занесе. Аз не бих се справил.